там горе ли трябва да отидем реално? Всичко стана. Ще чакаме, няма как. Тази местност партизаните трябва да се улеси, нападат от засадат, преследват ги полицейски част и издържат победа. 43-та като време с Втората световна война. Записвай. Тук е мокро. Те с камъни стават направо парзалка, като е мокро. Виж ли да спирам? Не, карай. Аз ако има нещо, ще кажа. Ето ма е. Добре. Полека, карай вдясно. Минахме още 2 км. Така леко. Интересно кой го е видял този път. Трябва да прочетем малко повече. Дали ще има информация, не знам. Защото и не вярвам да е такова природно образование. Не, абсолютно. То е правилно редено. Камък след камък. Още сме на прав път. Ти всъщност хижа тъжа ли натисна или острец? Хижа тъжа. Защото сред сме го дали през Габрово да минем. Да, то си дава най-добрия маршрут. Тук е меко, внимай. Меко е, да. Що е, гледам да не спирам. Няма да спираш, само газ. Масура додолу. Да. Мята този мотор, мята като прани гащи. Чакай да те подмина малко. Да се охлади, че
да спираме. Не, кара. Той му трябва просто малко втора да го отдуха вятъра. Да, бе, да. Тук е колко ти да знаеш. Почва да тече слънце, готино. Охо, мале. Много красиво. Чантите ми отзади ли са още? Да. Да не изгубя някоя, че няма да разбера нищо. Мисля, че тук вдясно май ще е през калото. Може. Нещо такова ми се сещам като кадар. Виж облаците как минават. Да. Голяма красота. Идвам, приятелю. Караш? Да. Малко повече скорост да му... Те като трябва ще тръгнат, ще чакам от време на време. В смисъл няма да се отделям визуално. Да. Имаше в паркама отляво. Да, видях го. Ти ли се чуваш? Вторим са друг мотор чух. Не знам, аз не съм дал различна газ. Тук внимателно, че камъните са остри. Той има кола тук е. Ари е? Ето е колата. Бус? Да, не бус. Тук май вече един бис. Не. Той бус е празен. Моста. Ти нещо как е дошло до тук е, човек? Как? Ние се притесняваме за нашите мотори. То пътя е добре. Мале как го изпече. Да, гледам си пътя. Съм се съсредоточил да държа здраво. Тук ще спра малко да се насладя. Добре. Има някаква хижа. Какво става? Нищо. Мета задницата ли? Да, хижа русалка. Има лопа, да знаеш. Добре. Готино. Всичко е готино са била. Много красиво.
Как си? Добре, малко съсредоточен, стресиран. Стане. Ти през локата ли мина? Да? Защото пуши. Той ни пуши, да? Така по-голяма локва. Отвътре ли мина? От вътрешна страна мина, да. Пътя е добре тук. При тебе всичко наред ли? Да, карам. Просто съм побавен. Тук нагоре е малко по-зле, да знаеш, ако се застилиш. Май ще купуваш доминатор. Направо. А? Ти виждаш ли ма? Да. Просто че е по-лек доминатора. Да. Е по-голям клиренс. Ей, тук ще спора да изчакам. Като че баера. Да те види. Внимай, че е меко. Ето го пръскалото е... Снимаш ли? Да, ние се чудим да не сме го пропуснали. Не можеш ли малко да е пръскалото? Ще спираме ли? Дали хора има там? Какво спираме? То ние го видяхме, ако искаш. Ще спра да си направя една снимка. Е, сега жда. Няма да се качаме догоре, нали? Не, искам само да си направя снимка на мотора. И аз искам. Много е красиво. Заслужаваш си каманаците. Тук има един плувен басейн с олимпийски размери. Не знам. По средата ли ще минава? По средата няма минава. Ако е 1 метър. Ти като завали дъжд в нашия град. На къде, колега? Наляво сме, колега. Тъжа? Наляво, да. Сигура? Да. GPS-ът е показва. Виж каква гора, човек, червена. Оранжево-червена. Тук ограничението е 90, не знам. 90... Гледай да не превишаваш скоростта, че... 90 едва ли ще дигнем. Оп, минаваме през рекичка. Този път е пълна. През реката ли? Да. Добре. Внимавай, че има камъни преди нея. Голям камък беше то. Чакай малко. Давай. Скажи да снимаш като легна във водата, ли? Давай. Ти се спомени. Давай напред, карай. Ти спря да свири, май, а? Не знам, не го чувам вече.
позицията. Че фърля. Тук ако имаш един дрон да наследи. Красотата, приятелю. Браво. Идваш ли? Да, бе, да, за тебе съм. Ще се разпадне мотора и... Нищо няма да му стане. Не го знаеш преди той къде е бил. Да. Той горе хища, май, Би трябвало. Така. Приятелю. Чакай да се снимам. Тебе, да те снимам ли като ти от друга страна? Давай, давай. Някакво да му снимам. Давай, дай му газ. Дълбоко ли е? Не, ама се изправих и не му дара газ. Вече няма проблем. Добре, стъпах в водата. Нищо. Пълничките на техните клипове бяха вече по-такива празни. Снимам. Добре. Какво на обранка стъпах във водата? На мокра ли само? Не. Какво се? Вишко, важното е, че не падна. Да, се намокри още повече. Ще трябва да се смея малко, да знаеш. Да, дето ви кажеш. Водата прави много големите скамъни отдолу, бе. От те загладени. Шлайфа ги много. Искаш да мина да ти казвам напред кой има, или? Няма значи. Ще можеш да тръгнеш там? Да, се руши човек. Какво направи, да не ма снима? Опитах се, ама. Тук, направо. Ти докъде отиди, догоре ли? Да, горе завъртях на поляната. Тъй, че давай. Дай му газ. Да. Ти си олекнал между другото, малко си се олекотил. Виждаш кой има тук? Мале. Усетиха, аз ще олекнах, ама не ми се спираш. Там горе ще се върна, ще ги взема. Исках първо да долу при тебе. Тук надолу ли сме, бе? Вече сме най-горе. Малка авария с чантите.